да дадат възможност на хората да се отпуснат и в много по-голяма степен да възприемат това, което искаме да им кажем. Ние сами знаем, че информацията е доста. Ето, примерно, на нас, хората, които сме тук, осмисленето на всичко, свързано и с терапията и с бизнеса, ни отне повече от година, половина в някои случаи. Ние не трябва да разчитаме, че нашите потенциални клиенти и партньори ще минат през същия таймлайн, за да изградят адекватна картина за бизнеса и за продукта. Ние трябва да им го дадем за много по-кратко време. Да. И това е нашата работа. По такъв начин да визуализираме всички важни акценти и елементи от бизнес програмата, както и от стойността, която дава Priority Apple Center в рамките на няколко разговора с общата продължителност 2-3 часа, нашите потенциални клиенти и партньори наистина да изработят възможно най-адекватната картина за това какво е Priority Apple Center и какво е бизнеса с Relay. И по такъв начин, че да възбуди тяхното любопитство и желание да се включват в нашите разговори за напред. И това е целта на цялото мероприятие. Ако това нещо се превърне в система, вече има какво да мултиплицираме. Тръгнахме от там, че работещия модел в този бизнес е наистина да изработиш адекватна система, която носи резултат, която е продуктивна. Вече си го измерил, доказал си, че тя е ефективна. И да бъде достатъчно опростена, за да могат хората, които ще привлечем от тук нататък, да направят също. С нашето любезно съдействие. Супер. Не чувам аплодисменти! Браво!